няма какво да се колебаете, последователността е почти, нали, някои неща сме ги разменили, но почти така, както и в учебник. Или пък ако се чудите как е, но тук си водите записки точно за ревизия. За да направите последователността е точно така. Нали, тя не е нещо друго. Прилечената и терапия е друго. Тук може да се каже, че е най-лесно, защото просто следвате кутиите. Или следвате вашата подредба. Леко може да има промяна. Какво значи лека промяна? Сега, ако колелото е преди ножиците или размените това нещо, няма да е някаква ужасна грешка. Или? Но не може да започнете, примерно, с ножиците. В пилатес винаги започваме с класически пилатес. Това, с което ние сега с вас се занимаваме, в класическия пилатес, ние винаги започваме с стотицата. Тази стотица всъщност може да е 70 бройки, в много крайни случаи за начинаещи може да е 50 бройки, но да, не забравяйте, че тук има изисквания, че самия метод пилатес е авторски. Нали, ако кажете, аз правя програма гимнастика, вътре може да сложите каквото решите, абсолютно каквото решите, да се казва, не спазвайки безопасност и ефикасност. Но тук не можем, защото човека е написал тази програма, той е подписал. Вие се движите по неговия метод. Няма как да слагате каквото на вас ви дойде. В други програми, нали, може, но в тази не. Тя е авторска. Тя върви по метода. Тя върви по това, което той е написал и няма как да е друго. Пилатес не е нарицателно име, Пилатес е фамилията на човека, който е автор на тази програма. Не може тук, това ми харесва, това не ми харесва. Това упражнение ми харесва, него ще сложа. Такова нещо тук изключа. Така че пред вас стои едни месеци трябва да прекарвате в последователността и то веднага, нали, това идва и веднага другото, няма какво да го мисля или да ставам нагоре и да се чуда. Това за изпита никак няма да стане. Отделно пък да се чудя какво да говоря. Така че след като механизираме тази последователност и тя стане като стихотворението търа, тя за да стане такава, значи вие трябва да правите всеки ден пилатеса, вече започвам да слагам речта. Вече тук започвам да обмислям кога е целесъобразно да говорим. Не казвам, че трябва да говорите като радиоточката през цялото време. Обмислям кога, какво да кажа и то трябва да бъде точно и на място. Да няма грешки също, ясно, ясно и така. Старая се да описвам тези движения и дишането, защото те не се виждат. И не се самообичувам да изговарям всичките движения, тъй като най-силното сетиво и зрението. С един поглед човека вижда най-елементарните неща на движението. Вие се стремете да му кажете това, което той не вижда, начинаещия. Иначе професионалистите, те виждат и знаят почти всичко. С 2-3 неща, с 2-3 думи им е ясно какво става. Но вече с хората, които ще са вашите клиенти, се работи доста по-сложно. Ефикасността на работата с тях е изключително важна. Защо? Защото те могат да дойдат на 1-2-3 пробни и вие да си тренирате и да сте в прекрасна форма и да правите прекрасното упражнение. Ще ви погледат и като видят, ще кажат, аз го правя, но то при мен никак не тека. Нито корема стана по-добър, нито любето по-така, нали? Нито еди по-кофти. Нали, тя са ги прави, момичета, защото са ги прави, но мене какво ме грее. Трябва да има полза за
вашия клиент, не само за вас. Така че много добре обмисляме от тяхна гледна точка какво ни има ясно. Нали? Въпреки всичко, пъти да го кажете, те да забравят на мен след 5 минути, така че има неща, които почти през цялата тренировка звучат. Например, къде се издишва, примерно горена навътре, примерно разправете гърба или на моменти заоблете гърба, прекалянето. Прекалянето с прав гръб е опасно за живота. Силни удари назад е смъртоносни. Добре, така че вече нашата втора задача с вас по-нататък ще бъде да мислим за начинаещите. Но преди да стигнем до там, трябва да се научим стихотворението на Исус, т.е. на паметта на Исус. Добре. Друго, кажете ми нещо вие, което ви затрудни, нали? Да ме ориентирате каква посока да дам помощ. Здравейте! Аз се включвам онлайн днес, защото съм болна. Не знам дали ме чувате добре. Това, което исках да кажа, че мен лично в известен смисъл и явно с Иван така не съм разпознала до край някои упражнения. Точно тази последователност ме затрудни, така че бих била благодарна за един бърз преговор, просто да съм сигурна, че водя нещата, че съм си записала и съответно се опитвам да ги практикувам в правилната последователност. Така че това е нещо, което бих анализирала за преглед на просто преговор. Ще направим преговор, ние разбира се и утре пак ще направим този преговор. Почваме си от подготовката, от стотицата и продължаваме по упражненията. Аз няма да работя през цялото време с вас, за да мога да ви гледам и да ви коригирам. Вие ще... И другото, искам само да обърна внимание, не знам дали, тъй като не чувах добре разговорите преди да седнете на постелката, някои момичета, тъй като не бяха подготвени за тази промяна в графика, казаха, че ще се включат по-късно. Не знам дали сте го коментирали това нещо. Просто примерно Биляна пътува от Пловдив, не знам дали е успяла да дойде вече, предполагам, че не е. Така че... Биляна е тук и нямате началото е също на 11 часа. Утре е променено началото, утре е 12. Не, бяхме от 12 по график до 4. Възможно е, има малка промяна от 11 сте днес. Да, просто ако е удобно, нали, да не е в последния момент тези промени в графика, защото нали, има хора, които са с по-сложен график. Нали, сега няма да навлизам в лични подробности, но и за другите колеги, но днес така създаде смут това преместване с един час по-рано. Добре, ще гледаме да няма други размествания. Вие сте винаги принципно от 11 до 2 и понякога имате в 5. Добре. Да, може да не знам. Благодаря за възможността. Летят. Кой иска да достане, срещу колежките онлайн и да направим преговор. Давайте бързо. Ентусиасти. Сядайте. Биляна.